бе направила различни видове сладкиши от мляко и захар, като гангаджала, амрита-кели, юшагранти, карпура-кели, сарапури, амрити, тармачини, канда, ширисара, мрикша. След това те ги донесат Кришна. Бакшера, Порипати, Деки, Кришна, Хайла, Махасуки, Васи, Кайла, Бanya, Bhojana, Sange, Lanya, Saki, Gana, Radha, Kайла, Bhojana, Tuni, Кайла, Мандири, Шаяна. Когато Кришна видя всички тези прекрасни вида, той щастлив седна за един горски пикник. След това Шримати Радарани, нейните приятелки гопите, опитаха остатъците. А след това Радha и Кришна легнаха заедно в къщата с скъпоценни камъни. Кея Кари Биджана, Кея Пада Самбахана, Кея Корая Тамбула Бакшана, Рада Кришна Нидра Гела Саки Гана Шаяна Кайла, Теки Амар Суки Хайламана. Някои гопи вееха на Рада и Кришна, други разтриваха краката им, а трети им даваха да дъвчат ветелови листа. Когато Рада и Кришна легнаха да спят, когато Рада и Кришна заспаха, всички останали гопи също си легнаха. И когато видях това, мой ум бе много щастлив. Инакали Морадари Махакола Хала Хари Туме Саба Ихан Лана Айла Кона Джамуна Бриндавана Кона Кришна Гопигана Сесука Банга Калайла. И след това изведнъж вие всички вдигнахте страхотен шум, вдигнахте и ме върнахте тук. Къде е сега река Ямуна? Къде е Вриндавана? Къде са Кришна и гопите? Вие прекъснахте моят щастлив сън. Етека Кохите Прабура Кевала Бая Хайла Сурупа Госани Ретеки Танхара Пучила. Тези думи Шри Чайтания Махапрабху напълно възвърна своето външно съзнание. Като видя Сварупа Дамодара Госвами, Богът го попита. Ихан ке томара амара раня айла Сурупа Госвами таби кахите лагила. Защо си ме довел тук? Каза той. Тогава Сварупа Дамодара отговори. Йомунара брамитуми самудри падила Самудрера таранги аси ета дура айла. Ти помисли морето за река Ямуна, каза той, и изскочи в него. Вълните, морските вълни те донесоха чак до тук. Джалия, джали кори тома утайла, томаре параше е прима мата хайла. Този рибар те хвана в мрежата си и те спаси от водата. Той те докосна и заради това сега те обезумял от екстатична любов към Кришна. Собаратри собабедай, томари он вишая, джали яра мукешуни пайну асия. Цяла нощ ние вървяхме само там да те търсим. И когато чухме думите на този рибар, дойдохме и те намерихме. Туми мурча чали Вриндаване дека крида, томара мурча деки сабамани пайпида. Докато външно ти изглеждаше загубил съзнание и се наблюдава забавлението във Вриндавана, но когато ние видяхме, че ти си изпаднал без съзнание, ние изпитахме смъртна болка в умовете си. Кришна нама лаите томар арда баяхила, тате е пралапа кайла, таха е шунила. Когато ние повтаряхме святото име на Кришна, тогава ти дойде до някъде в съзнание. И тогава ние всичките чухме как го водиш като луд. Прабhu kahi swapna dekhi, kelana Vrindavane dekhi,
Krishna Rasa Karena Gopi Ganashani. Шри Чайтанья Махапрабху казва: своя сън аз отидох в Вриндавана, където видях Бог Кришна да танцува танца раса с всички гопи. Jala Krida Kori Kaila Vanya Bhojani Dekiyami Pralapa Kailun Hena Layamani. След заловлението във водата, Кришна Кришна се наслаждаваше на закуска. И разбирам, че след като съм видял това, аз трябва наистина да съм говорил като Бог. Tobe Swarupa Gosani Tanre Snana Korana Prabhurelana Ghara Aila Ananditahana. След това Сварупата му даде Госвами, моли Бог Шри Чайтанья Махапрабху да се изкъпи в морето и след това щастлив го заведе в къщи. Eta Kahilun Prabhura Samudra Paptana Iha Yeshuni Paya Caitanya-Caritāmṛta. Така аз описах как Бог Шри Чайтанья Махапрабху падна в океана. Всеки, който слуша това заявление, без съмнение ще получи убежище в лотосовите крака на Шри Чайтанья Махапрабху. Харибу! Харибу! Шри Рупа Рагуната Подияра Аша Caitanya-Caritāmṛta Kahi Krishna Dasa. Молейки се по лотосовите крака на Шри Рупа и Шри Рагунат, винаги желайки тяхната милост, аз Кришна Дас предавам Шри Caitanya-Caritāmṛta следващите стъпки. Така завършват коментарите на Бхактивиданта към Шри Caitanya-Caritāmṛta, Antya-līlā, 18 глава, която описва как Бог Шри Чайтанья Махапрабху падна в водите на морето. So this chapter, most confidential. А тези заблуднения са много поверителни. They are not even understood by great sages, yogis, philosophers, what to speak of ordinary men. Не могат да ги разберат великите йоги, мъдреци, философи. Какво да говорим за обикновените хора? Caitanya Mahaprabhu, while wandering in ecstasy, fully absorbed in the pastimes of Shri Radha and Krishna in Vrindavan, he, in his ecstasy, he imparts mercy, his causeless mercy, upon the most fallen, conditioned souls. Докато Шри Чайтанья Махапрабху се скитал в своя екстаз, той дал на падалите обособени души своята безпричинна милост по повод на този екстаз. So there was this one fisherman. Fishermen are considered very low, even by the standards of modern society. Professional fishermen are not considered to be very exalted persons. И така виждаме тук този рибар. Рибарите се смятат за доста нисши хора. Дори в съвременното общество професионалните рибари не се смятат за много издигнати личности. So this fisherman was engaged in catching fish in his net, and on this night, by the great mercy of the Lord, he was able to catch Sri Caitanya Mahaprabhu in his net. Този човек ловял риба с мрежата си една нощ, но по милостта на Бога той хвана в нея Шри Чайтанья Махапрабху. And just by touching the transcendental body of Lord Caitanya, he became overwhelmed with ecstatic love of Godhead. И просто като докосвал трансценденталното тяло на Шри Чайтанья Махапрабху, той бил обзет от естетична любов към Бога. And he began to chant the holy names of Krishna. And all symptoms of ecstasy manifest within his person. And then in the company of the devotees headed by Swarup Damodar, this fisherman could hear Lord Chaitanya's
personal description of the most confidential pastimes of Krishna and the gopis in Vrindavan. И след това, заедно с Сваруб Дамодар и всички останали предан дадени, той могъл да чуе от самия Бог описанието на най-поверителните задължения на Кришна, гопите в Вриндаван. So this is an illustration of the meaning of Lord Chaitanya's name, Patita Pavana, the savior of the most fallen. Ето това е една илюстрация за смисъл на името на Бог Чайтания, Патита Павана, спасителя на най-падналите. Not only saving, not only just saving, but actually transporting the jiva, the lost fallen soul, back home, back to Godhead, immersing him in the pastimes of Shri Radha and Krishna. Той не само спасява обикновените паднали дживи, но той също така ги връща обратно вкъщи, обратно при Бога и ги потопява в забавленията на Кришна. So this is the Sankirtan mission of Chaitanya Mahaprabhu, spreading Lord Chaitanya's mercy to everyone, everywhere. Ето това представлява Санкиртан мисията на Бог Шри Чайтания Махапрабху, да се разпространи милостта на Бога навсякъде, на всеки. This Hare Krishna mantra is simply the encoded description of Krishna's pastimes in the spiritual world. Тази Харе Кришна мантра не е нищо друго, освен дешифрованото описание на забавленията на Кришна в духовния свят. Hare. Hare. Thank you. Hare is Srimati Radharani, and Krishna is of course Krishna, and Rama is the enjoyment, the bliss that they share. Харе, това е Шримати Радharani, Кришна естествено е Кришна, а Рама, това е трансценденталното блаженство, на което те се наслаждават. So all throughout the world, there are people who are low and fallen, completely absorbed in the modes of passion and ignorance. В целия свят има хора, които са толкова паднали, напълно погълнати от гоните на страстта и невежеството. But when they hear the devotee of Lord Caitanya chant the Hare Krishna mantra, then it is like that fisherman catching Lord Caitanya in his net. Но когато те чуят някой предан даден Бог Чайтания да повтаря Харе Кришна Махамантра, то тогава те по същия начин, както този рибар, хващат Бога в своето мреже. A ghost enters their heart. Сърцата им влиза един дух. The ghost of transcendental ecstasy. Духът на екстатичния, трансценденталния стан. And they may not understand. Just like this is a very good story because it illustrates. The fisherman, he thought he was being haunted by a ghost. Те не разбират. Също както от тази история, че е един много хубав пример. Рибарят мислил, че е обсебен от дух. Similarly, when people today hear the Hare Krishna mantra, they very often misunderstand. По същия начин, много често, когато хората в днешно време слушат Харе Кришна мантра, те не могат да разберат. The fisherman, he felt fear. Someone else may feel amusement. He may start to laugh. Someone else may become angry. Рибарят изпитал страх. Някой друг може да изпита, може да се развесели, може да стане смешно от това, или пък да се разгневи. And someone else may just become confused. Трети може пък просто да се обърка. I just wonder, what is this? Да се чути какво е всъщност това. But in any case, the ghost enters all of their hearts. В всички случаи духът влиза в сърцата им. And if someone
some among them take Srila Prabhupada's books. Then it is just like that fisherman when he heard the description of Krishna's pastimes from the lips of Lord Caitanya. Ако някой от тях вземе и книга на Шрила Прабхупада, това е все едно той да чуе от устата на Чайтания Махапрабху описанията на свободението на Бога, също като рибарите. Hare Krishna. Hare Krishna. Are there any questions? Тук смисъл на това, което What's the difference between the goat and the soul? The soul is your real identity. Душата, това е нашата истинска същност. Ghost is not your real identity. Духовете, това не е нашата истинска същност. Ghost means the disembodied mind. Дух, това означава ум, който е лишен от плът, от плътта. Which is captivated by the mode of ignorance. Който е попаднал от кулата на невежеството. So much in the mode of ignorance that this disembodied mind is unable to take on another body. Толкова дълбоко на невежество, че този невъплътен ум вече не може да приеме друго грубо тяло. But the soul is transcendental to the modes of nature. Душата е трансцендентална към гуните на природата. So don't confuse the two. Дайте да бъркате двете неща. Soul is not a ghost. Душата не е дух. Is there any difference from whom conditioned soul receives Hare Krishna mantra and Srila Prabhupada? Има някакво значение от кого обосвен душа получава Харе Кришна мантра и книга. Is there any difference? From whom person receives the Hare Krishna mantra and Srila Prabhupada's books? Well, obviously there is a difference. Без съмнение има някакво значение. But the difference is the books are called what is the word? Well, both devotee and book are called Bhagavata. But the devotee is called the moving Bhagavata. And the book is called the stationary Bhagavata. Както книгите, така и предно дадени се наричат Бхагавата. Но предно даденият се нарича подвижен Бхагавата, а книгата се нарича неподвижен Бхагавата. So the book Bhagavata or stationary Bhagavata, it is not going out and chanting Hare Krishna in Kirtan. Книгата или неподвижния Бхагавата не може да излезе навън и да пее Харе Кришна в Киртан. It is not distributing itself into the hands of the karmis. Книгата не се разпространява сама в ръцете на кармите. So therefore the moving Bhagavata, the devotees of the Lord, they're taking these books to the public and drawing attention to them by the kirtan. И затова подвижният Бхагавата, предно дадения, той носи книгите навън и привлича вниманието на хората към тях чрез киртан. But both devotee and book are transmitting the message of Krishna.
Но както книгата, така и преднодадения предават посланието на Кришна. Bhagavan. So therefore they're both called Bhagavata. Кришна Бхагаван и затова те се наричат Бхагавата. So then you can say in that sense, there's no difference. Така че в този смисъл може да се каже, че няма разлика. Any other questions? Yeah? Sure. Се чух няколко признака за екстатично състояние от повтарянето на шести имена. Възможно ли е някой човек от съвременното общество, материалистическото общество, да приеме с радост това състояние? Друго вече казано, може ли да се очаква, че движението за Кришна съзнание би могло да бъде добре прието в съвременното общество, такова каквото го познаваме? So he heard some descriptions of some ecstatic symptoms, and he asks whether such descriptions would be accepted by ordinary modern people, and in other words, whether this Krishna consciousness movement would be appreciated as it is by the ordinary people. I haven't understood this question. Може ли да очакваме, че съвременното общество, такова каквото го познаваме, би приело движението за Кришна съзнание? Can we expect that the present day society, as we know it, would accept the Krishna consciousness movement? Well, they're being forced to accept Да са принудени да приемат. because it is the will of Caitanya Mahaprabhu that it be accepted by them. Защото е по волята на Чайтания, това е волята на Чайтания Махапрабху, те да приемат. Srila Prabhupada, he said that Lord Caitanya has predicted, has prophesied that the Krishna consciousness movement will spread all around the world to every town and village. Срила Прабхупада казва, че Чайтания Махапрабху е предсказал, предрекал, че движението за Кришна съзнание ще се разпространи по целия свят. So therefore it is going to happen. Така че това означава, че това ще се случи. So Prabhupada said, so the members of ISKCON, the devotees within the Hare Krishna movement, if they work to participate in the Sankirtan movement, distribute Srila Prabhupada's books, preach, then they will get the credit for spreading this movement around the world. И че Прабхупада казва, че ако членовете на това общество за Кришна съзнание на ИСКОН, ако те действат съгласно мисията на Бог Чайтания, т.е. ако те разпространяват книги и проповядват, то тогава те също ще имат заслуга за разпространяването на Кришна съзнание по целия свят. The common people in society will think that these Hare Krishna devotees have, in a very amazing way, spread this movement everywhere. И хората, и цялата общественост, тогава всички хора ще кажат, че тези предани данни от Харе Кришна по един удивителен начин са разпространили своето движение навсякъде. Even though it appears that most of the people in the world, they don't want Krishna consciousness, and it also appears that these devotees in the Hare Krishna movement are unqualified or strange, spaced out. How can they spread such a movement? Въпреки че на пръв поглед хората
обикновените хора на този свят, те не искат Кришна съзнание и че и също така на пръв поглед преднадалите това движение са много странни и неопитни и space out. Как могат те да разпространят едно такова движение? But it's the will of Mahaprabhu that this movement cover the earth. Но това е волята на Махапрабху, това движение да създаде цялата земя. So if you participate, you will get the credit. Така че, ако ти участваш, ти също ще имаш заслуга. If you don't participate, if you think, oh, how can this happen? People don't like us. Anyway, why should I try so hard? Then you won't get the credit. But still, the Krishna consciousness movement will spread all over the world. Ако ти не участваш, ако ти си кажеш, хората и без това не могат да ми разберат, не ми харесват, защо трябва да се стараят толкова много, тогава няма да имаш заслуга, но движението за Кришна съзнание въпреки това ще се разпространи по целия свят. So, the opinion of the modern society does not fit into this equation at all. It doesn't matter. И мнението на съвременната общественост изобщо няма никакво значение, няма да играе никаква роля. Whether they like it or not, the Hare Krishna movement is here. Независимо дали това им харесва или не, движението на Харе Кришна го има. But actually they will like it. Но всъщност на тях ще им харесва. At first, the fisherman, he was afraid. But by the association of devotees, when he got to know the devotees, then he became peaceful and happy. Отначало рибарят много се оплашил, но по-късно, благодарение на общуването с преднададените, той се успокоил и става щастлив. Another question? Други въпроси? Какво представляват влиянието на Кришна на духовната вселена с демоните и какви са тези духовни демони? What are Krishna's pastimes with the demons in the spiritual world, and what are these spiritual demons? There are no demons in the spiritual world. В духовния свят няма демони. But in Krishna's pastimes, there is the mood that there is King Kamsa in Mathura, who is sometimes threatening the residents of Vrindavan or threatening Krishna. This mood sometimes comes out. За влиянието на Кришна понякога се появява това настроение, което, например, изпитва цар Камса в Матура, който заплашва Кришна. Понякога се появява това настроение. This mood is there to excite the devotees in a certain way that is enjoyable to Krishna. То се появява, за да вълнува, за да възбуди преднададените по определен начин, което пък води до по-голямо наслаждение за Кришна. Sometimes in their play, the cowherd boys will take the form of the demons that are described in Krishna book, like Aristasura or Dhenukasura and so on. Понякога в своите игри пастирчетата се преобразявани като демоните, за които четем Кришна Бог. But this is just play. Това е само игра. So when Krishna brings his pastimes to this material world, displays them in the earth planet, then there are real demons who participate in Krishna's pastimes, and that is their great fortune, because when they're killed by Krishna, they're liberated from all of their
sins and offenses. Но когато Кришна прояви своето влияние в материалния свят на земята, то тогава истински демони се появяват в тях и те наистина биват убити от Кришна и това е тяхното голямо щастие, защото тогава те приемат своите духовни форми и се връщат в духовния свят. Another question. В всички писания, Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам, се казва, че преданните трябва да се стремят да разберат трансценденталните забавления на Бога, Неговото появяване, Неговото напускане. Днесната лекция беше в тая връзка, защото пак във връзка с тялото на Бога, казва се, че лаборното поле Курукшетра и когато се е появил като Шри Чайтаня Махапрабху, хората са го виждали с и тези, които не са били преднадани като материално тяло. Всъщност, не ме е ясно каква е всъщност тази субстанция. Явно, че не е материално, това е ясно. От теорията не разбирам. Ние не го разбирам иначе на практика, но защо тогава обикновените хора с това зрение са го виждали като материално тяло? Това не е материално тяло. Каква е тази субстанция всъщност? Това е моят въпрос. So the Bhagavad-gita, Krishna says that one understands his appearance, pastimes, and disappearance will be transcendental situated. And so now, in this story, we heard a description of the body of the Lord, and also we know when Lord Krishna appeared on the battlefield of Kurukshetra, many people saw him, but they saw his body as material. His body is not material, there's no doubt about it, but why do people see his body as material with their eyes? What is the Lord's body? What is his substance which it's made of? It is stated, Tanra Shuddha Kevalara. The form of the Lord is Shuddha, pure spirit. Казано е, че формата на Бога представлява Шуда, или чист дух. But our eyes, our material. Нашите очи са материални. So we are unable to see spirit. Това означава, че ние не сме в състояние да видим духа. And when one is very materialistic, when he's very much conditioned by matter, then he thinks whatever he can see, whatever appears before his eyes, that is only matter. И когато някой много голям материалист, когато много силно благословен от материята, той тогава си мисли, че всичко, което попада в подозрението му, може да стане материя. So when Krishna appears in this world, he is purely spiritual. Lord Caitanya-Caritāmṛta is purely spiritual. But the Lord, in his various forms, make themselves visible to the material eyes. Когато Богът се появява, когато например Шри Чайтаня Махапрабху, той е напълно духовен, но благодарение на своето могъщество, той прави своята форма видима за материалното зрение. So a person who is very materialistic, then he will think that because I can see this form with my material eyes, it must be a material form. И един голям материалист ще си каже, след като аз виждам тази форма с моите материални очи, значи тя трябва да е материална. Just like the form of the deity, Lord Jagannath, Balaram, Subhadra. These forms are transcendental, spirit. Както и формите на муртите, Лорд Джаганат, Баларам, Субхадра, те са трансцендентални, духовни. But someone may think that because I'm seeing these forms, they must be material, they must be wood. Но някой може да си помисли, след като аз виждам тези форми, значи те трябва да са материални, те трябва да са дървени. Because my eyes cannot see spirit. Моите очи не могат да видят духа. No, but spirit has appeared here. Не.
те наистина са дух. The Spirit has appeared in a way that looks like wood, Духът се появил по един начин, така че да прилича на дърво. so therefore you're able to see. Затова ти можеш да го видиш. But this form is spirit. It is absolute. Но тези форми са духовни, те са абсолютни. Just like Sri Caitanya Mahaprabhu, when he was showing these symptoms of ecstasy, his body would stretch out. So it would appear that his body had bones within. Например, когато Чайтanya Махапрабху изпада в екстаз и изпълва тялото си, тогава на пръв поглед изглежда, че тялото му има кости. But you see, so our body has bones within. Но нашите тела има кости. So our bodies have bones within because our bodies are reflections. They're material reflections of the original form of the Lord. Нашите тела има кости, защото те са отражения, те са отражение на изначалното тяло на Бога. Not that the Lord's body has bones within, but sometimes the Lord displays such a pastime where it appears that there are bones within. Тялото на Бога няма кости, но понякога той проявява такива забавления, че на нас не се струва, че просто така изглежда, че в него има кости. It's like Lord Nityananda also. He, in one pastime, when Jagai hit him on the head, Madai hit him on the head, he displayed some blood coming from his head. Също и Бог Нитянанда. Забавлението с Джагая Мадай, когато Мадай го удари по главата, то тогава Бог Нитянанда проявил кръв, която вдигна в главата му. But this is a manifestation of pure spirit, that's all. Но това е проявление на чисти дух, нищо повече. But these manifestations are reflected in the material world. Our body has bones. We have blood. Но тези проявления имат своето отражение в материалния свят на нашата тела. Има кости, има кръв. And similarly, Lord Jagannath, his body is purely transcendental, but it assumes this form, assumes this appearance of wood. По същия начин, Бог Джаганат, неговото тяло е напълно трансцендентално, напълно духовно, и той приема такава форма, която дъргана форма. Therefore, Lord Jagannath is called Daru Brahman. This is a name you'll find in Caitanya-Caritāmṛta. Daru Brahman means Brahman or spirit, which looks like Daru. Daru means wood. Затова Бог Джаганат се нарича Дару Браман. Това име може да срещнем Caitanya-Caritāmṛta. Браман, това означава дух, Дару, дърво. Значи Дару Браман означава Браман, който прилича на дърво. But this is not wood. Това не е дърво. You see, if we chant and dance before Lord Jagannath, then he benedicts us in so many ways. Ако ние пеем и танцуваме пред Бог Джаганат, тогава той ще ни благослови по толкова много начин. He's accepting our devotion and he's blessing us with the love of himself. Той приема нашата преданост и ни благославя и ни дарява с любов към него. Now if you chant and dance in front of a tree, that will not happen. Ако ти пееш и танцуваш пред някой дърво, това няма да се случи. If you offer prasadam to Lord Jagannath, he's taking it and he's returning it to you. Ако ти предложиш прасадам на Бог Джаганат, той ще го приеме и ще ти го върне. And the food stuff is completely transformed. И тогава тази храна ще е напълно променена. Whoever takes this Mahaprasadam of Lord Jagannath is
eternally benefited. Всеки, който приема Махапрасад от Бог Джаганат, той е вечно благодетелстван. But if you offer a plate you've prepared to a tree, that will not happen. Ако предложиш един поднос с ястия, едно дърво, това няма да се случи. So how can we think that the form of Lord Jagannath is wood? Така че, как можем да решим, че формата на Бог Джаганат е дървена? Желанието ни за дейност в Кришна съзнание, усилие и ентусиазма, да възстановим изгубения ентусиазъм, особено по време на Санкиртана. Can our desire to act in Krishna consciousness increase our enthusiasm, and how to revive our lost enthusiasm, especially on Sankirtan? Yes. If you have desire, sincere desire, then you will have enthusiasm. Ако има желание, искрено желание, тогава ще имаш и ентусиазъм. The enthusiasm is there simply by performing our duty without any desire for material result. Ентусиазмът се появява просто когато ние изпълняваме своите задължения, без да желаем никакви материални резултати. See, that's the basic platform of enthusiasm. Ето това е основата за ентусиазъм. That you do your duty without any desire for sense gratification, for name, fame, glory, anything material. Да изпълняваш своя дълг без никакво желание за ти наслаждение, за слава, за величие, въобще за каквото е било материално нещо. The reason we become unenthusiastic in Sankirtan, in our devotional service, is because there is some material desire which we feel is not being satisfied. Причината, поради която ние губим ентусиазъм за санкията, нашето предано служене, това е, че ние все още имаме някакво материално желание, което ние смятаме за неудовлетворение. It's like a heavy stone in our heart. И това е като тежък камък в нашето сърце. And we go out and we try to be enthusiastic, but we feel this great load inside of our heart pulling us down. Ние излизаме на санкията, опитваме се да бъдем ентусиазирани, но чувстваме този тежък камък, който влече сърцето ни надолу. Thus we become depressed. И оттам идва дъждото от нашата депресия. And we lose our interest in Sankirtan. Ние оставаме да проявяваме интерес към санкиртан. And we begin to wonder if there's something else that we should do. И започваме да мислим, ние все пак не можем да правим нещо друго. Because I'm not getting satisfaction. Защото смятам, че не сме удовлетворени. But you see that is a result of material desire. Но всъщност, това е резултат от материални желания. You may not yet know what that material desire specifically is. И може би все още да не знаеш какво точно е това материално желание. But if you stop doing the Sankirtan, Но да престанеш да ходиш на санкиртан and you begin to speculate on doing something else, и започнеш да размисляваш по-друго би да правиш, then you will gradually understand what that material desire is, because it will begin to manifest in your mind. Тогава ти постепенно ще разбереш какво е точно това материално желание, защото то ще се прояви в ума ти. So therefore, when we feel our enthusiasm fading away, we should know it's because of some material desire. Така че, когато ми усещаме, че ентусиазмът ни спада,
И трябва да знаем, че това е заради някакво материално желание. So then we should push ahead and do our duty without considering that material desire. И тогава ние трябва просто да продължаваме напред, да извършваме, да изпълняваме своя дълг, без да взимаме под внимание това материално желание. As soon as you do that, you're enthusiastic. Щом направиш това, тогава ще имаш ентусиазъм. That's where enthusiasm begins. Ето тук започва ентусиазъм. You're not enthusiastic, but you think, this is Maya. I'm going to do my duty anyway. I'm going to distribute books. Нямаш ентусиазъм да си казваш, това е Майя. Но въпреки всичко ще продължавам да разпространявам книги. Ще разпространявам своята. If you do that, you will find your enthusiasm again. Ако го правиш това, тогава отново ще намериш своя ентусиазъм. But if you speculate, why? What is this desire that I have? I wonder what it is. Но ако си започваш да размишляваш, какво става тук? Защо? Какво е това желание, което имам аз? And then, you will just become more and more deviated from Sankirtan. Тогава ще се далечаваш все повече и повече от Санкиртан. And you will not find any happiness at the end of all this. Няма да намериш никакво щастие. Sometimes devotees, they start to speculate in so many ways, and they think, well, in order to be happy, I think I should be married. Някога древните започват да спекулират по най-различни начини. Те си казват, за да бъдеш щастлив, аз може би трябва да се женя. So then they get married, И да се женят. and they try to taste the bliss of household life. И те се опитват да се насладят на блаженство на семейния живот. But then they find there's no bliss there. Но след това си че там няма блаженство. And then finally they go back on Sankirtan. Накрая пак се връщат на Санкиртан. And then they think, why did I ever leave Sankirtan? И тогава пък си казват, защо трябваше изобщо да напускам Санкиртан? So, rather than investigate your material desires, just stay on Sankirtan. Така че, вместо да изследваш своите материални желания, по-добре остани на Санкиртан. Anything else? Нещо друго? Yeah? Агресивното тяло, дух и душа, пак ли са различни както в нас? Различни понятия, така се изразимаш по земя. Знаете ли какво? Божеството тяло се преди тялото на Бога. Да. So, in God's body, is there any difference between the soul and ghost? Ghost? Yeah, so there was a question about ghost and soul. Yes. The Shastra says that Deha Vedoyam Nishvari Vidite Kvachit. There is no difference between the inside of God's form and the outside. Святото се казва, че няма разлика между вътрешността на тялото на Бога и неговото външното на тялото. Krishna's form is absolute consciousness. Формата на Кришна е абсолютно съзнание. So, it is not that Krishna's body is one thing and his soul is another thing. Така че
Не е вярно, че тялото на Кришна е едно, а душата му е нещо друго. And as far as ghosts, there is no ghost. Ghost, as I said, this is when the conditioned soul, who's in the modes of ignorance, becomes separated from a body and cannot take birth again. This is a state of material bondage. А духове, както казах, в тялото на Бога няма духове. Духовете, това са обусловени живи същества в гуната на невежеството, които са напуснали грубото материално тяло и не могат да приемат друго материално тяло. Но това е състояние на обусловение. So Krishna is not subject to the modes of nature. They are fully under his control. Кришна не е подчинен на гуните на природата, те са напълно подвластни на него. Съдействие на санкията, винаги ли отношението на хората към нас, разделно състоянието на нашия ум? While we are on Sankirtan, is it that always the people's attitude towards us shows the condition of our mind? Don't speculate. Да не спекулираш. These people are conditioned by the gross lower modes of nature. Тези хора са обусловени от грубите и нисши гуни на природа. Because they are in passion and ignorance, they are not interested, at least most of them, are not very interested in Krishna consciousness. Тъй като те се намират в страст и невежество, и затова те или те техни да решили да помагат на тези обусловени души. You want to give them what they don't want. Искаш да им дадеш това, което не искат. So naturally there will be opposition. Значи сега естествено да има те да не са съгласни. Don't think that because when you go out on the street, all the people on the street are not immediately offering obeisances to you and coming up very humbly and asking you, please give us those books you have, we will pay any price for them. Don't think because that doesn't happen that there must be something wrong with you. Дето си мислиш, че само защото хората на улицата не се втурват към теб, не ти дават почитание и не казват смирено, о, дай ни моля ти с тези книги, ще платим каквото и да е за тях. Дето си мислиш, че това означава, че има нещо нередно в теб самата. Even there were some rascals who were opposing Sri Caitanya Mahaprabhu. Има негодници, които са се осмелявали да се опълчат дори срещу Шри Чайтанья Махапрабху. So, you are the tiny servant of Sri Caitanya Mahaprabhu. Ти си един мъничък слуга на Шри Чайтанья Махапрабху. So, if they opposed Lord Caitanya, don't be surprised that they oppose you. Ако те се опълчат срещу Лорд Чайтанья, не да се чудиш, че те не готуват и срещу те. But Caitanya Mahaprabhu, he defeated all opposition. Чайтанья Махапрабху, той се разил всичките си противници. So if you take shelter of Lord Caitanya, then you may not defeat all opposition, but you will at least not be defeated by the opposition. Ако ти приемеш посланието на Шри Чайтанья Махапрабху, ти може и да не победиш всички свои противници, но поне ти няма да бъдеш победен от тях. So
That's why I say don't speculate. Don't just because sometimes on Sankirtan people are nasty to you. They don't want to take books and so on. Don't speculate that this must mean that you are, it has something to do with you. Затова казвам, не дай да спекулираш, не дай да си мислиш, че ако по време на санкията хората се държат ужасно за теб, не искат да се взимат книги, това означава, това има нещо общо с теб. Of course, we can learn from this. Естествено, ние можем да се получим от това. What we have to learn is that no matter how they respond, we have to remain fixed in our duty. Това, което трябва да научим е, че независимо от тяхното отношение, независимо от тяхната реакция, ние трябва да останем твърди в своя дълг. This is the same answer to Vasuman's question. That if you are supposed to go on Sankirtan for 5 hours in a day, just for instance. Това е същия отговор, както на въпроса на Васуман. Ако ти трябва да ходиш на Санкиртан всеки ден по 5 часа, примерно. And in that 5 hours, not one person takes a book from you. През тези 5 часа нито един човек не си взима книгите. Still, you should stay out on Sankirtan for those 5 hours, and you should, without any less effort, you should try to distribute those books. Въпреки това, ти трябва да останеш навън на Санкиртан 5 часа и със същите усилия да се опитваш да разпространяваш книги. That's called enthusiasm. Това се нарича ентусиазъм. Whether or not these people take the books, that is actually up to Lord Caitanya. Независимо дали хората приемат книгите или не. Всъщност това зависи от Бог Чайтания. I've told you, Lord Caitanya has said this movement will spread around the world. So that's his business, how that's going to happen. Бог Чайтания казва, че това движение ще се разпространи по целия свят. Така че това си негова работа, как точно това ще става. It's not up to you. Това не зависи от теб. You are the servant of Lord Caitanya. Ти си слуга на Бог Чайтания. So you just do your duty. Така че ти просто изпълняваш своя дълг. So one day no one may take, the next day everyone may take. Значи един ден може да не вземе книга, но на следващия ден всички ще вземат. In either case, you see, that's Lord Caitanya. В двата случая това зависи от Бог Чайтания. And you are Lord Chaitanya's servant. Ти си слуга на Бог Чайтания. So you just have to be fixed on your duty, on your service. That's all. Така че ти просто трябва да се съсредоточиш вниманието си върху своето служене, своя дълг и това е всичко. All right, I'll stop here. Srila Prabhupada ki jai. Jai!